Хай, бебе! Стига си яде пътъците. Виж, мама, какво ти носи. Виж, Герчи, виж. Виж! Бутилката! Да, мама! Гладник? А може и да не си гладен, де. Чакай, ето, виж, ето. Ето ти бутилката. Не щеш ли? Бебе? Виж. Амам, браво. И така, хоп. Губаби. Браво, мама. Амай да научи се сам. Научи се сам. Да. Ох, веднага за капачката да се хване. Добре. Айде. Ай, бебе. Барбарко! Стига гледа телевизия, ще го загаса този телевизор. Кажи ми нещо, мама, кажи ми нещо на мене. Зъбчето ли те сърби, а? Дупчо. Зайчо. Зъбчо ли те сърби? Зайчинце. Бебони. Ай, бебе!